Ezt a baromi gyerek fog csinálni. Introducing your champion. I can see all of you in the rearview mirror. I'm the jump master. This is the exciting part. Olympus, well, it all is. Yak. Jumping! Remember to keep your mouth closed for... Jsem ti to narožovat v tady teď taková. Čo, choro toko do mé? Člověk se rychle vrát. Da. I ty i dva máte po, poslední střelec na nás. Kumar, zběruš. Dávaj, dávaj, interesně tě.
Introducing your champion. I'm Jumpmaster. Remember, any weapon is better than no weapon. Remember me. Jumping! Remember to keep your mouth closed for bugs. Скачет разное. О, другие, другие хора. Я к мне. Ням патроны, брат. Ням патроны. Нямаш как ням патроны, брат. Просто то и два. Идем. Тебе та шака ти дева, брат. Некви други. Може да дигна, верно. Аз мисля, то ще дойде към мене, брат. Малко беше това, брат. Нямах патрони, аз имах три, имах два патрона на ивата и 10 патрона на патернатора. Погледаш малко тази другата мръжа. Она как беше? Се забравих, Каталис. Ти не играеш и добре, брат. Еми добре си е. Тук, примерно, ще ще затвориш врати, да се такуваме, да се... Вземи я. Ти ми кепи как играеш нея. О, виж. Виж крафта, брат. Волт с... Всички атачменти. Да. Introducing your champion. Hey, Christian.
Alpha. Let's draw down a win. Got materials, mga kapatid. Se vin drugi materijal, ako može. Dotevili se. Someone got first blood. And that someone was not me. Got materials for us. Идват. Друг отбор в гръб, брат, има. Е, тук тоже. За това моя, чупане. Чай час след гледам те къде си въобще. Got uncrowned. Last member of that team. Sorry. Half the teams are down. Have to go. Care package on its way. Reloading. Тя там. Смешни си да ги фана, е я там. Enemy. There. Не са смешни си, знаеш. Recharging my shield. One sec. Тихо, ти си, а така си е. Тихо, ти си, ама ти как им се наби, брат, се едно... сам. Е, не... Е, ти си. Тие беха... не са смешници, да, не бех смешници.
Introducing your champion. This little viper's got her mom's fangs. Hold on tight. I never did finish Jumpmaster training. There's a prime spot for mayhem. Let's land this bird right there. Малко, давай, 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 убивай, убивай. Broken bones and breaking hearts. 5 decades running. This is your champion. Hold on tight. I never did finish Jumpmaster training. Там са два отбора, брат, къде ти е. Има при мен някакви хора. Спидфайр хия. Тебе, но кръв съм, брат. Една ти е бах майката. Ето тук тази врата.
мърши тъска, бе. Ай, какво съм се набил, едно кръв оставих това. Това другия просто ми скочи. Я ми дай Pathfinder, чето да... Да мога си грапълна и да не го мисля много много. Introducing your champion. I'm the jump master. Jump this way. Добре, кое вата ги почваме вече стига толкова. Само за 30 човека, нищо повече. Тема, няма ли нормално оръжие, бе, майка му, бе? Еми, две помпи сам, брат. Ето го си бият. Исках да лутна бокс и му направих финишер, брат. Сисът това беше до мене. Ай, бега така. Е, просто... Трагея. Трагедия. Ай, е, ние сега ще ги смажеме направо там. Или просто ще се стегнеме повече там. Сигурно се стегнеме повече. И влизаме така просто. Пусваме следващата ви камерака. Introducing your champion. Our father give no to me. I'm the jump master. No pressure, me. When you see me, you'll know it's the end. Here we go. It's a бега, брат.
нямам оръжие. Добре, де. Другите ли им влезнаха? Не. Евата скапа не умрел. Де там колко станавате, пак нещата. Седем, бате. Как седем? Бах ти смешната работа, бате, честно. Чах осипа нещо. This is my favorite part. This is your champion. I wish all of you could fight tomorrow too, but you'll be dead. А то Олимпус ли е? Отбора са не се... Ми тука не скочих аз, брат. Не може да я не взема, а просто си ни бият. Е, да.
just polished my grapple. Introducing your champion. I'm the Jump Master. I won't let you down, except by falling. Hold your breath if you have to breathe. Какой человек, ты знаешь? Да, но кровь, но кровь. Добре, бе, къде си, бе, брат? An Evo shield here. It's cool. Level 2. Light ammo here. Let's go over there. Hold on, I'm healing. Light ammo here. Gotta hop up here. Disruptor. Will any brave souls step up to them?
Чакай да вземе нещо неща. Къде си тя? Петнайс пор има, не е много окей, ама... Не си не знам. Къде е? Това ти казвам. Е, сега последно къде ще ходим, ти си сам там. Горе на тебе, брат, ти са... Каквото ти беше затворен врата, какво съм ти блокирал? Как ще отвориш, бе? С фейс? Ехе, аз тук мога си кратна, бе. SMG here. Hold on, I'm feeling crafty. Target spotted. Из от нас има хора. Бързат нас имаме. Как викиш ти? Не, бе.
Снимай, брат. Не бах ти, скапанястер. Къде е пред нас ли? Къде е? Къде? Е, за какво там да набием зиплайн да ходя при тия? Ей, ето го тук! Аз вече нямам такова, бъд. Нямам шилдо вече. Да? Имаш и малки горе. Ти къде, къде отиеш там сега? Тука, тука, тука ела. Идват хора.
range od oružja, vrata. Drugi heroj mi treba, vrata, i imam majke te. Drugi heroj. Batfius, no, še ki to rumozi, vrata. Da. Bones and breaking hearts, 5 decades run. This is gonna be a good fight. Introducing your champion. I'm Jump Master. Let's give this a blast, eh? Extended light mag here, level 2. Can I steal this something? I'm a something? Serving him a knuckle.
Volna. Volna. Teraz mi patroni, bo ta zjem foty. Sam mister, znate. Пъти и повтарям, че нямам патрони и вие си биете, бат. На теб особено ти казах 20 пъти. Тал нямаше? Давай. Там колко ти и те се дигаха, може да лутаме нещо. Не ли страни, джамо? Ако виж някой на дай, че имам ултиме да ги натиснем, само ми не ги стреля да ги фанаме. Виж тука нека е долу направо да ги натиснем. Да, чак. Само ги покажи. Тук се дигат, дигат се!
Ошо. Еми, то брат, че да ви как ще... Къде, къде, некъде те страдат, кажи ми. Ни пак бата нямаме такова. Нямам патрони, нямам нищо. Enemy here. Hold on to your asses. Rings close. 45 seconds on the clock. Today's coming up aces. Няма такова, брат, няма енерджиа. Нямам енерджиа. Хора, хора. Трябва да ходим към зона, брат. Тук има хора, да знаеш. Но ние по-добре на там ли е зоната? Е, пазите ме, пазите ме! Давайте, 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 давайте. Да, да, един е.
Eu vou dar medinha, então. Cadê tu? Tudo agora. Que é uma chuva das nas. Tô se mexendo que bate. Какво си взема това? Пат фюз, китара. Тук къде си взимаш, бе? А, тук беше, да. This one goes out to all the fine folks back home. Salvo! Само на секунда врасам. This one goes out to all the fine folks back home.
мисля, че има такъв пак легендарен. Какво ще има? Е, ти базики ще с мене, бе, бе. Базика се, нали? Да, ще да поведя, бе, чест. Ще те вредя. Тук ме в една нова връзна. Скин на Spitfire, много готи ми се падна, чакай. Ей, това е такъв даже. Не са легендарен такова. Еми легендарен ми на 5-ти левел там, нали всеки път и това легендарен. Да. Да, аз така го направих. Фьюзи бой, фьюзи бой. Си го купа, брат. Какво да направя? А? Да, не е 500-200 нещо. Ти гледа да има Тревора. Там къде пее. Ти ми е там. Spot for mayhem. I'm Team Master. Don't worry, kids. Use your cats for the reward. You, you're the few, aren't you? Let's rock and roll. First blood. Someone's being a rascal. One minute, and the ring's spitting distance, folks. Shield here.
Level 2. Dibsies. Got a hop up. Forget here. That, eh? Turbocharger. Less than 30 seconds. Bring him by. Turbocharger. I can make a use of that. Ей, дай ми фабата, дай ми оптиката. Та двойката ми дай, брате. Да, защото съм с това, дай ми я. Еми, добре, ама аз си отворих си, това е ти ми взел оптиката, брат. Окей, добре, брат. Какво ти взех?